Значи, пичове, можете да ме мислите за ония бълък, като за ония бълък, дето не знае кой е Васил Левски и е фен на Ази. Значи, аз мога да кажа няколко неща за Христо Ботев, роден на 25 декември 1847 година, ако не се лъжа, град Калофер, син на даскал Ботьо Петков и Иванка Ботева. Не знам как е ударението на фамилията. След това емигрира в Румъния през 1867 година. Вече ми пишат. Да. Била убит в априлското въстание през 1876 година в Стара планина. Той е написал доста значими стихотворения и разкази за България, които са Майци, Елегия, На прощаване, Хайдути, Обесването на Васил Левски и много други. Мога да изброявам още доста, обаче не мисля, че има голям смисъл от това. И ето спирам видеото. Нарочно съм го качил в YouTube, защото дадох видео отговор тук в Аска, обаче не ми зарежда и това е.